Отборите, резултатите, скандалите. Ние ще ви покажем всичко това, което другите скриха от вас. Добър вечер! И тази вечер, както всяка вечер, добър вечер! Ето, какви са днешните теми в предаването, което ще започне сега. Няколко часа преди новата година ще разберем кой емоционално стана български национал. Кой е най-големият голмайстор от всички времена и колко златни обувки има. Как Рамбо започна да прави шпагати. Вечната тема за съдията и кои два отбора ще се скарат в началото на нашето предаване. Вижте с какво започваме. Тук имаше ни бебета, където цяла седмица плакаха. Тук в Борисовата градина. Цяла седмица плакаха картони, не картони. Днеска се видя. Съдята ги нахрани. Млъкнаха спокойно 3-0. Тиваме да се готвим за следващия матч. Така. Фал след фал. Дърпане, блъскане. Няма картони. Не иди фал, направим от картон. Дразни това, дразни. Дразни футболните хора. Хора, които го разбираме. Които виждаме за какво става въпрос. Ео, коментираме тук 5 минути съдята. Добре, при 3 на 0 е малко така несериозно да... Е, кой е 3 на 0? Видяхте ли головете? На ЦСКА ги видях. Нашите? Ние сами се бихме. Добре, това не е виновен ЦСКА. Какво не е виновен? Кой е виновен? Вие? Ние сме виновен. Кой ви би? Как да играеш, като не ти разрешават? Как да биеш? Моля да биеш, като не искат да ти дадат да биеш. Как да стане? Къде при 0 на 0? А, при 0 на 0? Защо при 0 на 0? Виждаме какво става, знаеме предварително за някои неща и затова информираме и алармираме. Не може винаги да си в страната на силния. Там, където е пачката, и там да бъдеш. Не става. Футбола иска коректност. Бе, какъв Цветан Кръстев? Не ми говорете за такива мишоци. Футбол няма се оправи никога. Докато такива мишоци свират, футбол няма се оправи никога. Да се навеждат на всеки. Ще поедете ли жалба, господин Майдер? Какво да подаваш жалба? Добре, добре ли го? Добре, ще подаваш жалба. На кой да подаваш жалба? Червен картон. Като подадеш жалба, кой ще стане? Червен картон. Какво ще стане? И какво ще разгледат? Ще го накажете един мач. И какво ще стане? Не, малко. И какво ще стане? На следващия ден пак същото. Ли, че сте доволен от играта? С тези картони това е една явна, целенасочена и умишлена тенденция. От всички съдии, дали с окръжно, не знам как, но ви казвам, че умишлено, целенасочено нас ни шарат с картони всеки матч. Доста ви очерних и от Локомотив София, от ЦСКА. Все пак да ви дадем възможност да се защитите или да кажете нещо относно съдийството. Има наблюдател. Той трябва да каже. Дори се появи обвинение, че свирите на страната на пачките, така ли е? Вашия коментар. Как си тълкувате, че толкова сте обвиняван? Нещо има ли към съдиите още? Не знам, не съм чул какво е казал. Това са някакви негови думи. Факт е, че няма жалба към нашето съдийство към момента. Смятате ли, че се справихте добре в матча и... Който да оценява това нещо, той ще опише всичко. Пак да отговорите на въпроса, как си тълкувате за това с пачките и въобще не сте първият съдия, за което се говори това? Не е сериозно нещо. Не е сериозно. Всички сме възмутени до крайна степен. Зависи нещата от разбраните тези работи. Благодаря ви. Скрийте се, за да не ви завали. Лека вечер. Каза да не ни завали. Нека само да се преместим там отдолу. И оператора, и той. И да продължим с интервюто. Киро, да, чуваме се. Скрили сме се с нашият оператор в окото на бурята. Буквално се намираме, така че едва ли ще имаме картина поне
тези условия връзката се разпространява трудно, но нека да премина към матча. 2-0 в полза на ЦСКА в столичното дерби. Локомотив София още в втората минута. Така в първите 10 минути Локомотив София бе наистина доста по-активният отбор, но пък заради нарушение в наказателното поле, с което те поведоха в резултата. Дело на голмайстора в 15-та минута бе Радой Божилов, който се разписва от 13 метрови наказателен удар. Последва добър пробив на Велковски, който така успя да промине през всички публици на ЦСКА в 35-та минута, но достигайки до наказателното поле, топката му бе... Добър вечер! Пряко сте в ефира на канал 3. Ще гледате Лудогорец Реал Мадрид. Какви емоции виждам усмивки във вас за този матч, който е матч на историята. Общо взето, резултат искате ли да кажете? Казвай! Аз ще издам чета, за това е мечтата на моя съпруг. Реал Мадрид! Реал Мадрид от 40 години. Някакъв резултат според вас? Какво ще се получи днес? Какво очаквате? Равен, един на един. Голмайстори? Трудно е да се каже. Добре, ето, вие сте от Реал Мадрид. Има една тема, която много се обсъждаше преди това. За тези, които подкрепят един отбор, пък не подкрепят другия. Вашата гледна точка каква е? Пристрастна. Аз съм за Реал Мадрид от както съм се родил. Така че каквото и да кажа, все ще бъде в полза на Реал Мадрид. Доведохте жена си на този матч. И бълда за тето. Така се ходи на мъж, драги зрители. Да. Вие какво очаквате от този двобой? Явно... Матч, да мине добре, да няма столкновения, да се порадваме и така. Това е емоции. Да. Това се надяваме. И един спомен за цял живот. Да видим Кристиано. Добре, така е. Всеки си има приоритети. Лека вечер. Видяхте и ето така се ходи на матч в Шампионска лига с жената, с бълда. Това са едни от наистина големите постижения. Да, да. И аз сега се казвам, в момента се замислих, понеже аз помня... Много още награди. Мога да дам още някои работи. Но ще се помисля, бе. Между другото, едната аз трябваше, бях със сребърна, обаче тези организаторите ме помолиха да отстъпа на Кюгелбергер, се казва, защото беше от Австрия, да му отстъпа, поне аз имам злата, да му отстъпа на него сребърната, а аз взема бронзовата. И аз като добър човек му отстъпих. Викам, ай, вземи ти сребърната, аз взема пак бронзовата. Не, това е документирано, знай се там, няма проблем. И затова щях да имам златна, сребърна и бронзова, но сега имам златна и две бронзови фактически. И още нещо да ви помоля, тъй като филмовото и снимково наследство е разпиляно страшно много, в момент се опитваме да съберем кадри от голове на Петър Жеков. Всеки от вас, който има, готови сме, включително ако трябва да реагираме финансово, за да съберем тези невероятни голове, които Петю има. Не, тези лески си ги скрили всичките. Той гол, къде им го карах от центъра на Стайков, изчезнаваше на първата седмица го нямаше. Беше по националната телевизия, го предаваха. Матчи беше записан и изчезна. И от ССК изчезна, не знам къде отиде. Спомням се само, че след мача е тук, като тръгнах да излезам с колата, де ме е дига колата въздуха и не може да върна, тя буксуваше. Докато не мога пуснат, не мога да си тръгнах. Беше много интересно. И друго беше интересно, че тук по алеята, тогава нали, не беше толкова строго. Хората тук много мишата хапаха, целуваха, но тук жената ме кара, че се къпа вкъщи втори път. Това няма го забравя. We'll be right back.
всякакви такова изисквания. Нещата тръгнахме много добре в тази квалификация. Дай Боже така и да завършим, да пожелаваме успех на националния отбор. Ето му се, да. Айде, манекените. Много са хубави ще да ни фане уроки. Ту-ту, да не ви уроки. Да. Вижте, най-много на тебе ти се радваме, като дойдеш. Чао, малко по-добре. Вен, скажи. Не, бе, интересни неща, не тъпоти. Опа. Поздравяват сега феновете на Спартак, своите футболисти. А това е талисмана на отбора, който за пореден път е изключително култов в своите изяви и забавлява до крайен предел феновете. Безапелационна подкрепа към националния отбор. Кой ти е любимия футболист? Ми Златински. А защо? Ми защото е ми от нашия край и за това. А как смяташ ще завърши тази вечер двобоя? Какъв резултат? Кой ще отбележи? Или 3-1, или 2-1. Ще отбележи Златински как? Така и Моци. Моци няма да играе. Моци толкова. Да играе за... Извинете. Ми не знам. Минев. Минев. И Минев, ай може. Ето може да кажеш нещо. Искам на него само. Другия матч може да пуснете Антон. Той е Антон. Карачанаков? Да. Той игра днес. Ма и другия матч говоря. Ще го пусне. Ето може да кажеш нещо. Искам на него само. Другия матч може да пуснете Антон. Той е Антон. Карачанаков? Да. Той игра днес. Ма и другия матч говоря. Ще го пусне. Не, бе, това го имам по целия свят. Не съм дам. То просто учитам света. Страхотна важност на това случило. Димки, факли, спираме за 5 минути, нормално. Да. Нормално, да, знаете, то се държава учителното свето. Там обасило неке бомбе, неке ватре, па 5 минута, мало отмора. Това е перфектно, па зад им от так ми се наставля. Нито сме на театър, нито сме в библиотека, нито да, хора ни... да скандират и така. Нормално, то ние... Абсолютно, аз така публика обичам. Бурна, мощна да подкрепи отбора. Това е. Я волим... И още веднъж благодаря на нашата публика. Това е. Я волим овакви навяча, па то ние казали. Тига стига наказания. Ние библиотека, доста е тих казна. Управо овакво публико волим. Така че темперамент, трябва да си премислиме много добре питанията. Дакле, трябва да пазим... Това е стигат. Да, това. Румен Пайташ. Аз направо, да. Последен въпрос. Вие коя песен на ЦСКА научи? Не разбира, не разбирам. Which song of CSKA you know any word? Because when you celebrate after the game, you heard something. Не разбирам, Иве. Много вода изпих, май ще отиде и до там. Ама внимавай, оставили сме нещо там, трябва да заметеме. Да заметеме. Иве, ти спомняш ли кога беше първия сняг и има ли матч тогава? Па не мога ти кажа. Очаквам да се играе. Много съм гладен да знаеш. But can you wait when you answer for him to translate so we can make it? Or I will try to speak next to you, like simultaneously. Ah, okay. Wait, italianski? No, italian. No, French? No. Okay. No. German? Serbian? No, no. Non capisco. No. Okay, okay. Non parlare. Константин! Прости! Снимате ли ни?
Не само. Тъй като после беше неузнаваем. Аз им неузнаваем. 80 минути се игра пред... Си гледал друг мач, бе, приятели. Второто по време, ако има едно положение за Локомотив Пловдив, аз ще изям камерата. И по този начин даде много ценен аванс на своят отбор преди реванша срещу Локомотив на стадиона в квартал Коматево. До тук продължаваме да изчакваме отзивите от съставите на двата отбора. Второто по време, ако има едно положение за Локомотив Пловдив, аз ще изям камерата. До тук продължаваме да изчакваме отзивите от съставите на двата отбора. Чистен от гол ли е, господин Бецов? Кога? Второто по време може. Второто по време аз не си спомням такова нещо. Казах първото. Аз казах второто по време. Второто по време. Второто по време, ако има едно положение за Локомотив Пловдив, аз ще изям камерата. And action! Първи довол! Ние сме сериозни, а умирам от глад. Аз ще му кажа на... Нямаме слушалки, защо не се взехме слушалки? За какво са ни? Ми да знам, записваме ли, не записваме ли, какво правим? Ай, те ще ни кажат, запис почваме. Ама ние какво правим? Кой ще каже как? А, да бе, верно. Това аз не мога да се гледам там и да съм сериозен, бе, видиш? Светло? Папионка? Ама... Аз казвам моите неща на тази камера, Ванчето на нейната, нали? Какво си говоря с този от този? Какво си говоря с това червеното момиче? С това си, какво си говоря? Да, и втора, за да знам, че... А те нарочи го записа, това после да се та се, виж? Ивка, после да го реш. Ще запиша ли ТСК 6? Чакай, бе. Ама той си ги ли? Ама не почвай така, аз още не знам какво беше мой. С преки включвания от стадион Васил Левски. И разбира се, вашето мнение. Преки включвани от националния стадион Васил Левски и това как двете агитки влизат на стадиона. И разбира се, с вашето мнение. Всякво. Е, нищо. Ивче, казвай. Чакай, дай сега аз да я питам. Ти къде беше, когато ви бихме 7 на 1? Не, я чувам, само крещи. Кой ще пази Серджио Буш? Кой е то? Киро, кой ще пази Серджио Буш? Кой е то Буш? Ще разбереш в събота. А кой ще пази... Аниете? Денис, причини го. Еми то е ясно къв е мача, бе. Къв е мача на България, бе. Един има. Кой ще надделее? Червеното? Или синьото? Очакваме. Чакай, бе! Добре, бе. Иска да кажа, че ние ще бъдем със същите дрехи. Еми, какво? Е, така трябва да дойда и идвам. Оп! Кой ще наделее? Синьото? Или червеното? Събота, 25 октомври. Левски? Срещу ЦСКА. Ей, не бе, сещам се нещо така, бе. Кой ще наделее? Синьото или червеното? И нали за това сме се облекли така. Започваме точно в 14 часа. Два чао. Май така, прегърнати. World peace. Ела, бе. Хайде. Какво казвам сега? Очаквайте ни. Ама някой ни е сигнал, Венци. Е така. Очаквайте ни! Добре. Това със сигурно няма да беше.
Станислав, някои думи само, какво очакваш от матча? Па нищо не мога да ти кажа, очаквам да се играе. Па нищо не мога да ти кажа, очаквам да се играе. Бобицони загуби две топки в средата и така станаха головете. Бобицони загуби две топки в средата и така станаха головете. Бобицони загуби две топки в средата и така станаха головете. Бобицони загуби две топки в средата и така станаха головете. Благодаря. Това беше старши треньор на Спартак Плевен Бойко Цветков. Ние ще се опитаме... Паднаха му господин Цветков! Господин Цветков! Паднаха му 5 лева, но господин Цветков ще му ги върнем. В последствие ще го намерим, за да му ги върнем. Господин Цветков! Паднаха му 5 лева, но господин Цветков ще му ги върнем. В последствие ще го намерим, за да му ги върнем. Какви за десерт сме ви запазили? Талисмана на Спартак Плевен на Рамбо, който вече всички познават. Рамбо Плевен загуби обаче днес. Днес загуби достойно, но винаги сме пред тях с 8 точки. Могат и влизаме в Б група с помощта на общината и на господин Доровски, който обещаха, че ще отстранят за Б група, ще дадат пари. Виждате, че отбора ни беше за подценяване, нали? Въпреки че хората... Ще кажеш ли нещо за зрителите на канал 3 да, и да закриваме, че трябва да закриваме? Да, ще кажа за канал, ще кажа за зрителите, че добре се представи отбора, можеше и по-добре. Браво, Рамбо! Рамбо, стига! Достатъчно! Много си благодаря! Успех! Трябва да закриваме! Добре, благодаря ви много! И аз ти благодаря! Васил Шопов и тя на другите мачове ще вкарат гол и ще влезем в Б група. Благодаря на отбора! Продължаваме напред! С 8 точки сме напред! Чухте! В Б група. Окей! Чухте и талисмана на Спартак Плевен, Рамбо, който каза, че благодарение на головата на Васил Шопов, които предстоят, Плевен ще влезе в Б група. По-добре! Браво, Рамбо! Рамбо, стига! Достатъчно! Много си благодаря! Успех! Трябва да закриваме! Ако не се лъжи срещу Перо, следващия матч, Борислав Стойчев няма да играе в защитата, кой ще го видим? Защо няма да играе? Ще има картон? Картон. Даде ли му картон? Не съм... Защо няма да играе? Ще има картон? Картон. Даде ли му картон? Не съм... Понеже много полемики имаше, като какъв се разглежда Георги Петков, който не беше вписан в листите, като лице, длъжностно лице, като нахлуво зрител, още как сте го разгледали? Ами, това е интересен въпрос, разбира се. Първо, той не е състезател за срещата, значи би трябвало да е зрител, реално погледнато. Същото време Петков е известен. Нали, не е някой, който... Ако си беше седнал отзад, както си ред в Европа състезателите, които не участват, щеше да бъде зрител, но тъй като е известно лице, известен е на всички, що е за състезател и какъв състезател, и затова го разглеждаме като състезател. Иве, познай какво да мерих тук. Внимавай, само орела на Лудогорец да не ти ги вземе. Ами той е зет да гони топката, която Ивелин Попов изрита. Сещайки се за този случай, знаеш ли кой е спорта, който се роди тази година и се играе от баби? Па не мога ти кажа,
ама се сещам, че тая нощ ще танцувате с канал 3 с хора и по този повод заменяме дунавското хоро с едно ново лудогорско такова. И... Рожба с торта, лудогорец, наша гордост и любимец, на тебе на не прощава, че си слава защитава. Сега Лудогорец ще изпечели тази купа, европейска купа ще вземе и станеме и ще стане първи в Нева, в България, и ще стане и първи в света. И вярвам, момчетата, те имат такъв опит да станат шампиони. Не съм сигурна дали ви разбрах правилно. Казвате, че Лудогорец ще станат европейски шампиони. Да, точно така казах. Браво на Лудогорец, браво на тези момчета, браво на треньора, браво на собственика, защото са направили този отбор. Да бъдат живи и здрави, все така да ни радват. И само едно да кажа, само Лудогорец, Лудогорец, ние ще победим. Само Лудогорец, Лудогорец, сякаш ти танцира, ние ще победим. Тоест има нещо, което е останало зад нас и трябва да си го позабършеме, да си го кажем така приятелски. Вече сме от това, говориме, нещо мъчим си, излезем и сусирам, си извиняем, какво да кажа. Затова темата тръгна от там, че съм повикал почти същите, да заметеме и да продължиме напред. Така че след малко ще има продължение на този разговор. Така, с повече неща. Вече сме от това. Говориме, нещо мъчим си, излезем и сусирам. Си извиняем, какво да кажа. Няма как да не говорите след залу. Ти къде отиваш? Обясни му човека. Приятели, чакай, обясни ме от човека, че имаме правила тук. Малко тук, ама след това. Застани си там. Идваш и го споделиш тук. Сяда срещу мен на маста и си говориме. И си говориме. Ние сме едно заедно. Заедно. Лесно е, когато печелиме, когато биеме, окей, сме всички, се биеме по гърдите. Но когато загубиме, какво става? Остава треньора, поема всички удари, няма никакъв проблем. Аз съм корав тип, но ето там е момента. Да можем с характер да преодолееме тежките моменти. И заедно. Това е основното. И трябва да го разбират. Нито дума. Беше точно като в художествата ги нас. А не трябва да бъде. Съвлекаване по футбол е различно. Не може да шутираш един път и да искаш два гола и на приятелите си обещал, че ти ще вкараш гол и от другия път три ще вкарат и ние имаме два удара във вратата. Нямаше средоточаване, нямаше отговорност от страна на нашите нападатели и средни хора. Вкари половин гол, цял гол, два гола и тогава вече можеш да правиш, да покажеш своите индивидуални качества. Дуспа, която без всяка отговорност се изпълни. Всеки един, който и разбира от бабинтон или в баскетбол, ще каже, бе, той защо го служиха да бие дуспът? Кой ще я спаси? Някой орел, сигурно този на Лудогорец, ще кацне да спаси дуспата. Не може да шутираш един път и да искаш два гола, вкари половин гол, цял гол, два гола. Всеки един, който и разбира от бабинтон или в баскетбол, ще каже, бе, той защо го служиха да бие дуспата? Кой ще я спаси? Някой орел, сигурно този на Лудогорец, ще кацне да спаси дуспата. Заминавате с настроения. Какви очаквания имате за представянето ви в тези квалификации? За теб няма да са първите. Нищо по-малко от повера. Надяваме само на победа и нищо друго.
Ми, моите очаквания, очакванията на отбора са три победи, естествено. И ние тръгваме за 3 от 3, така да се каже, нали? Знаеме си реално шансовете. Как оценяваш съперниците от тези видеа, които сте гледали с старши треньорове? И едни добри отбори, особено отбора на Швеция, който е трети в Европа, мисля. Един добър отбор. Надяваме се. Имаме късмет и сме уверени в нашите сили. Набор е силен. Няма, нали, от какво се притесняваме. Излизаме там със спокойствие, със самочувствие и се надяваме да се класираме. Преценяваш съперниците. Украина са били носители на европейското за юноши до 19 години. И ние предим гледаме нашата игра, не ни интересуват съперниците, гледаме ние да победим. Истината е, че вече, както така се казва, всички отбори вече са на едно горе-долу ниво, няма слаби отбори. И това е най-важното. Как ли се струва това ниво в националния отбор? Ти играеш редовно в Б група, титулярният вратар си на Локомотив Мездра. Добро е нивото. Как да е нивото? Добро, даже много добро, ама... Не знам, в смисъл как добро. По-добро няма как да бъде. Как мислиш, ще успеете ли този път да се класирате, да бъдете за теб втори квалификации и общо взето и участие на Европейско първенство още веднъж? Само на това се надяваме. И ние сме уверени в нашите сили, както казах. И мисля, че ще успеем. Как премина лагера сега в Правец? Добре, тренировки, настроение. Както винаги. Кой ти помага най-много в отбора на Левски от опитните футболисти? От опитните гледаме всички, си помагаме. Аз така гледам да трупам опит от по-старите. Най-вече кой Минев. Те. Ти се появи с закъснение малко. Това повлия ли ти по някакъв начин? Не, аз ги познавам, чета за всичките. Знам кой е. Съжалявам, че не съм бил целия лагер, но... Надявам се да помогна. Моментното състояние на отбора, как би го коментирал и всичко, което се случва в Левски през твоята гледна точка? Какво ти кажа, нещо, нали, от две години и три вече така се надяваме да тръгнат нещата, но явно не става и не сме готови и трябва да се изгради някакъв дългосрочен план, който да се следва. Как си в Италия? Как се развиват нещата за теб? Успя ли там да се адаптираш изцяло и да те очакваме ли скоро при мъжете? Аз тренирам с тях. Надявам се, да. Добре, мерси, желай ти успех. Добър вечер. Ама да не сме на улицата. Да не сме само тук да... Ще рискуваме здравето. Да не завърши съвсем неуспешно. Господин Деянов, добре дошли отново в България. Със сигурност разочарованието е голямо след две много тежки загуби и едно поражение в крайна сметка от домакините от Израел. Ние тръгваме за 3 от 3, така да се каже. Какво давате това представяне на вашите възпитаници? Тръгнахте доста уверени, така с идеята добре подготвени за това, което предстои. Надявам се. Тресе ли звездомания някой от футболистите, господин Деянов? Може ли да кажете след тези квалификации подобно нещо? Четах някои коментари, не случайно ви питам. На играчите, на които най-много се разчита? Добре, тренировки, настроение, както винаги. Набор е силен, няма, нали, от какво се притесняваме. Излизаме там със спокойствие, със самочувствие и това е най-важното. Как ли се струва това ниво в националния отбор? Ти играеш редовно в Б група, титулярният вратар си на Локомотив Мездра. Добро е нивото. Как да е нивото? Добро, даже много добро, ама... Не знам, в смисъл как добро. По-добро няма как да бъде. Oh, yeah. Не, сега ще ви... Любов!
Любо, опиша ми те! Значи, аз си държа на думата. Със сигурност футболисти са най-виновни. Много нещата не са се променили. Любо! Кажете, имате ли по-различно мнение от моето? Значи, аз си държа на думата. Със сигурност футболисти са най-виновни. Нали? Сега ще им го обясна. Сентенция. Мейтин, Любо Пенев, да си знаят сентенцията. Момент, нека се изкажа. На терена, там. Любо! Това е. Какво да говорим? Със сигурност футболисти са най-виновни. Лесно и простичко. Със сигурност футболисти са най-виновни. Толкова ли е сложно? Много сложни задачи ли им давам? Момент, нека се изкажа. Не ми стига, спирам, тя му свърши клавиатурата. Не сме софиянци, сме от провинцията. Но сме българи. Къде ги софиянци? Само говорят. Амигос, estoy de vacaciones. Ya me olvidé de todo. Misión cumplida en Ámsterdam. Aquí estoy en Minsk, Bielorrusia. Una ciudad espectacular. Estamos en Minsk. Muchos recuerdos aquí en esta ciudad. Jugué hace muchísimos años atrás en este mismo estadio. Y fíjate, hoy están construyendo un complejo nuevo. Algo espectacular. Así quedará en este gran complejo de multideportes. En esta arena caben 20.000 personas. Y entonces me recordé porque quedó siempre desde fuera una plaza importante en deporte aquí en Minsk. ...0808 por Minsk. Seguirme. Mi amigo Edgar, después de viajar, coches, bicicleta, barco, misión cumplida, estoy en Minsk a descansar. Mira cómo está el agua, calentita. Cuerpo también necesita algo que puede recuperar, sobre todo con esto. Más que me gusta, agua caliente, champán frío. Así. Y después de esto, más que me gusta, así, calentito, mi papá. Mi trabajo hecho. 008 terminó. Quiero descansar. No me preocupa nada de mí. Quiero disfrutar, como siempre. Te mando un saludo. Y que no me falles en estudio. Ánimo a todos, sobre todo a ti, un fuerte abrazo. Venga, hasta luego. Ти къде бе? Венци, обясни му, тук има правила. Къде? Да занеса туалетна хартия на националите. На мен 31 декември ми е някакъв Рубикон, ти казвам честно. Примерно. Ти сега ще видиш кой е Константинов. Пример. Отново извадиха късмет, както в последно време също нас. Да, те са извънземни. Затова ги подкрепят и им помагат. Служат ни за пример, ние им се възхищаваме, трябва да ви кажа. Поведението днес ми беше супер европейско. При всяко едно нарушение хориха и бутаха съдята. Тяхната публика при техния гол скочиха и ни показваха средни пръсти срещу нас. Шпини отиде нашата публика, нашата скамейка показа среден пръст. Просто възхищаем от поведението им, да знаете. Аз мисля, че правилата днескашния ден някъде беха, някъде другаде беха забравени някъде правилата. В трета или в четвърта или в петта минута не мога да кажа. Дуспа, която няма някъде по света да не се дава. Дуспа, според мен е гарнирана с картон за Пламен Крумов срещу Чунчуков. Ние след малко ще направим една година без дуспа. Торта ще си купим тук и
и свещичкаше духа. Безспорна доспа, не вярвам. Някой от вас тук присъстващи и неприсъстващи да ни е видял. Тя се видя от много далече. Ние влизаме в наказателното поле много бързо. Свършваме се работа и излизаме от там, дали би случайно някой да наридне. Днеска два пъти малко се позабавихме при Платини и Филипе и малко да стане проблем. Всеки се упражнява върху Ботев, за жалост. Съдиите пазиха Лудогорец през целия матч и помагаха всяко едно отношение. Слагат така, на Ботев слагат някакви неопитни съди. Що се слагат? Дали са случайно, дали не са случайно? Аз не искам да коментирам. Ти не знам, Лески, какви претенции има ли? Еми ние след малко ще направим една година без дуспа. Торта ще си купим тук и свещичка ще духаме. Да, за жалост, изключително тежък терен. На места миг виждат топката не може да са топни. Това е. Виждате, топката не може да са топни. Здравейте, намираме се пред едно от заведения тук в София, където са събрали доста фермери на Ливърпул. Трябва да кажем, че не само от България, а има и от Англия, от Исландия, както ще разберем малко по-късно тук. Успяхме вече и фермерите на Ливърпул да създадат и проблеми. Колкото знам, има един арестуван, но тези, които са тук около нас, са доста по-спокойни, така че не трябва да се притеснявате за нас. Предлагам да се прехвърлим направо към тях и да чуем мнението на фермерите. Първо ще чуем момче от България, след това и от чужбина. Предлагам просто завъртим камерата, видим какво се случва в момента. Това беше малко непредвидена ситуация, но видяхте емоцията тук на феновете. А това е за сега. Ако имате, ако още нещо ви интересува тук, питайте. Ще се опитаме да отговорим. Добре, айде. Чао. Дали беше? Да. Thank you. Се представите откъде сте и на кой симпатизирате в днешния ден? Ами, дядо Коледа. Съм аз. Логично. Логично, да, и се симпатизирам естествено на Лудогорец. Слави съм в кръвта си. Фланелка на Ливърпул. Ако играеха срещу Сампдория, Лацио и нещо, щях да викам за тях, но срещу Лудогорец и за нашите съм си не може. Просто... Значи да уточним, вие сте славист от Ливърпул, днес си играят Лудогорец и Ливърпул и вие сте за Лудогорец. Да, ами, това е, да, това е истината. Аз съм си българин и си подкрепен български отбор. Добре, ходил съм да подкрепям на времето още ЦСКА срещу Аякс, срещу Ливърпул, Нотингам, Форест, Левски съм подкрепен срещу Барса, но съм славист в кръвта си, никога не съм бил против тези български отбори. Да. А голмайстор в днешния матч отново Йордан Минев или? Който ще да, ако ще Моци да е. И Моци го слагам. Волен Партизан. Да се представите откъде сте и на кой симпатизирате в днешния ден? Ами, дядо Коледа. Съм аз. Логично. Логично, да, и си симпатизирам естествено на Лудогорец. Слави съм в кръвта си. Сега обаче отиваме към Георги Иванов, който също ще говори пред медиите. Смятам, че е смешно и жалко примерно за футболната общественост такива хора да коментират Левски. Още много мачове. Този мач не беше примерно за третото място. Независимо от хората какви критики примерно отправят към Левски, Левски има 7 юноши от 22 полеви играчи. И ако върнете лента назад, ще видите примерно в колко мачове са играли юноши на Левски. Но при всички положения се е отразило, когато старши треньор не води мача, напременно се отразява. И по кой начин се определят наказанията, назначенията и наказанията на отборите, примерно, които са. Аз ми е ясно как се назначават. Нека той да обясни как пред хората как се назначават. Сега днеска беше перфектен и се надявам примерно всички съдии, не само на мачовете на Левски, а всички съдии в България да свирят по начина, по който свири днеска и Вълстенов. Мога примерно да кажа едно голямо благодаря. Но когато съдите свират по правилата и играта и футбол е различен, примерно и отборите израстват по този начин. Нека да побеждава по-добрия, а не да побеждава този, който съдята или от футболния съюз някой е отредил, примерно да победи.
И смятам, че отбора показва игра, която трябва хората примерно да се радват. Помните си примерно първите три мача, какъв отбор беше Левски. Ако някой отбор има, който да налага повече юноши, отколкото Левски, вие ми кажете примерно, може би някъде бъркам. И публиката, и феновете на Левски трябва да уважават тези играчи примерно, защото те наистина играят за тях. Единственият проблем, който е в клуба, чисто структурен, който трябва да говорим, и много хора, примерно, които правят анализи, е чисто финансов. Ако Левски има финансите, които примерно трябва при намаления бюджет, който сме направили и който имаме, е напълно нормално тези футболисти да бъдат спокойни, за да си получават заплатите на време. И вие, ако се направите анализ, може да видите първите три кръга, примерно, които беше друг треньор, и предната година, която беше, как играе Левски. Че Левски в момента няма потенциал да се бори примерно за първото място. Рано или късно резултатите ще дойдат, може би не сега, в този момент, защото отбора се сформира много рано, но когато минат тези 6 месеца, защото отбор не се прави за един месец или за 2 месеца, когато минат тези 6 месеца и след нова година, смятам, че отбора с нужните попълнения и точните хора, примерно, които нас не трябват, с нужните качества, смятам, че Левски ще изглежда по друг начин. Но в момента Левски не е в добро финансово състояние и трябва примерно да намира играчи, които имат висока класа за малко пари. Няма да определям точно позициите, примерно, които ни трябват, но Левски му трябва най-вече за засилване на конкуренция. Юношите не са готови да носят товара на Левски, примерно, който ние трябва да имаме като резултати. Този човек, примерно, аз съм го обичал като баща. Съжалявам и всички за него. Бог да прости примерно този човек и отиде си един голям човек, който беше примерно символ на Левски, символ на добротата, символ на достоинството, това, което е най-важно примерно за и идеалите, които са за Левски. Ако трябва да гледаме примерно какво прави Бобе Михайлов, трагедия примерно е всичко в детско школа, трагедия е всичко в национален отбор. Така че примерно това, което искам да кажа, е, че трябва да направят така, че футбола в България да се развива, а не само примерно да правят да се издържат от глоби на клубите, които примерно всички клуби в България, с изключение на 1-2, които са в лошо финансово състояние, те играят на проба грешка. Не може примерно да направиш 21 годишни отбори, които примерно абсолютно нямат никаква цел. В същия момент примерно тези клубове са на бюджет, който е към се сравнява на Б-група и в същия момент тези развития на юношите примерно няма абсолютно никакви. Другото нещо, което е, президентът на футболните клубове е нормално във футболния съюз да дърпа чергата към себе си. И това е недопустимо примерно да се случва в българския футбол. Не може примерно хора, които са пряко ангажирани към клубици, да взимат решение за това какво да се случва. Нямам никакъв проблем за това, че примерно днеска бях наказан. Напълно нормално, моята реакция по време на мача с Ботев е за наказание. Следващата седмица и да събере в четвъртък и да вземе само решение за едно наказание, прио на мен. А наказанията за Литекс и за ЦСКА да останат прио следващата седмица. Няма проблем. Левски днеска направи равен с Литекс, не заради това, че прио аз не съм бил съдя, но говорим тук за принципност. И ако има принципност, нека да кажат прио защо случи това нещо. Какво случва с гарнитурите в следващите набори, прио, които са след национал отбор? И когато говорят за школи и говорят по някакъв начин да се развиват клубите, те по какъв начин примерно развиват клубите и школите и по какъв начин помагат на българския футбол? По никакъв. Ако си мислил, че можеш само да платиш лагера на националния отбор и националните гарнитури, това е много малко, съжалявам, но примерно това не е целта на футболния съюз. Футболния съюз само е наблюдател. Глобява клубите примерно в някакви глоби, които се самоиздържа. Написаха ми писмо от футболния съюз, което примерно по някакъв начин. Аз в понеделник ще им отговоря с въпроси, примерно, които те ми отговорят. Благодаря ви. 2 на 2, но слаби отпада. Както господин Колев казва, съседите, добро сме тръчили, али ни сме стигли. Коментар за това матч. Гониме победа, както така, всички явно очакват. Не искаме трябва да победиме, тъй като този матч за нас ще явява Рубиком. И ако успеем да го вземем, ще бъдем много радостни и ще ни улесни към борбата за първата шестица. Тъй като този матч за нас ще явява Рубиком. Много ни е изключително такъв Рубиком ни се явява матча с Левски. Така че до матча с ЦСКА трябва да минем през Левски и оттам натам ще се видят на къде отиват нещата за нашия отбор. Ами... Често да се признае второто по време не е затрудника. И за качки. Ще на Левски да се държиш така с мен. Ти като няма да натърсиш 10 пъти, като си приличаш на Левски, той ще ти каже кога ще дойде. Няма да ни кажеш ти кога да идва. Ясно ли, че?
Много неща бързаш да говориш, не се дръж така с мен. Не ми обясняваш да се правиш приемата. Ако си изпуснеш въздуха, ще бъдеш много добре. Ще изпусна въздуха. Имате дума. Колеги, благодаря ви. Матча Левски-Славия изчерпан. Господин Иванов, напред и през конференция Левски. Говорете за нея. Благодаря ви. Темата свърши. Да си го. Смешно си ти кажа. На други хора го казвам. Той не знае кой е Константинов. Да ми кажа, че имах пререкание с старши тренера на Левски Гонзо, който скочи върху мен. Заповядайте. И аз му казах, че темата... Не скочи и аз. Темата Левски изчерпахме, ако иска да говори за Левски, да направи пресконференция на Герена. Киро, само не разбрах. Дядо Коледа от кой отбор е? От някой финландски май. Аз исках да пожелая честита нова година на нашите зрители с шампанско, но Стоичков ни го изпи. Ами тогава да им пожелаем от сърце нещо от нас. Честита нова 2015 година, да бъде тя по-добра за вас от предишната 2014. Желаем ви много здраве, много щастие, много късмет и през 2015-та пусни канал 3 и гледай!